село Голям извор живеят около 300 човека. От тях християни са около 50. Ромското население също изповядва вярата на Христа, но болшинството са евангелисти. С трудната задача да се построи храм се е заел инициативен комитет от хора от селото. Те казват, че от 10 години там не е стъпвал свещеник, а мечтата им е да видят такъв в Голям извор. Днес, за поставянето на първия камък на параклис Рождество Богородично, там пристигнаха архиерейския наместник отец Георги и архимандрит Арсений. Богородице, прилежно ни не притеце, мреши и смирени, припадай покаяни, зовуще из глубини души. Храмът, който ще се построи тук, ще бъде духовен център за всички онези отрудени и обременени от живота. Точно ще показва полезното и доброто на всички човеци. Ще бъде молитвенка, молитвена отеха, подкрепа в трудностите житейски, вървейки по нелекият друг на нашия живот. Кметът на село Голям извор Асен Иванов бе повече щастлив, че в селото ще има и храм. За него едно населено място не е такова, ако там няма Божии домове. В едно село, ако няма храм, Божий храм, това за мен не е село. Всяко едно село в България би трябвало да има християнски храм, мюсюлмански храм. Ние тук в село нямаме мюсюлмански храмове, това джеме, и църква няма. За строежа на храма от Държавната комисия по вероисповеданията са отпуснали 5000 лева. Останалите пари за построяването трябва да се съберат чрез дарения. Идеята е строежа да се изгражда поетапно, а за него ще са необходими около 100 000 лева. Желанието на хората е църквата да бъде готова до 5 години.